И това тук е над един тон. Почти. Над един тон. Естествено. Сега няма да изглежда много впечатляващо това. Обаче, значи, става сутрин в 10 часа. Отива цял ден в фитнеса, прибира се в тях към 6-7, къпе се, яде, излиза и цяла вечер се другира и напива. Което повтаря това през целия си живот. Умира на 2011 на 22. Свръхдоза на стероиди. Така, има много поддържаници. Наистина. Малако! Ставаме колко пича от експлозии. Сега нямаме точно снимка на Аллах, води се, че Аллах сочи към нас. Да, това е Исус. Да, това е. И Аллах Акбар кръща джихадистите преди да експлодират и да побият някой в името на Аллах. Аллах Акбар означава да четат светло името на Аллах и да живее Аллах. Всякакво такова. Така, всичко радо. Сега, значи, от 2003 до 2011 става губернатор на Калифорния. Тук е на 16 години, преди стероидите. Тук преди стероидите. В момента изглежда така, заради самите стероиди. Тук е на 67.